С целия си разум аз вярвам в това, което говоря за себе си. Аз живея в пълна хармония с вечно младата, божествена, прекрасна, весела Вселена. Аз живея в пълна хармония с вечно младата, божествено, прекрасна, весела, радостна Вселена. Аз живея по божествените закони на Вселената, законите за вечното развитие, на вечното усъвършенстване. Аз живея заедно с цялата вечно млада Вселена, вечно млад, безсмъртен, весело, радостен, щастлив живот. Вечно млада, вечно нова божествена радост се влива в душата ми, в цялото ми тяло. Вечно нова божествена радост царства, господства в целия ми живот. Аз живея безсмъртен, вечно млад, радостен живот в пълно единство, в пълна хармония с всички структури на Вселената. Аз живея божествено прекрасен, весело щастлив, радостен живот. Аз живея в чудесния Божий бял свят с най-голямо наслаждение, с най-голямо удоволствие, а животът е толкова изумително прекрасен. Аз с всички сили се старая с целия си разум да повярвам на това, което сам говоря на себе си. Аз живея в пълна хармония с вечно младата Вселена. Аз с всички сили, с целия си разум се старая да повярвам на това, че и в будно състояние и не съм, винаги живея в пълна хармония с цялата Вселена. Аз с всички сили се старая да се уча с целия си разум да вярвам в това, което сам говоря за себе си. Аз с всички сили се старая с целия си разум винаги да вярвам в това, което сам говоря за себе си. Всемогъщия Господ Бог, владиката на Вселената, горещо любимият ме е създал по собствен образ и подобие. Моят разум е искра от божественото всемогъщо съзнание на Бога. В каквото и да повярва с всичка сила разума ми, то мигновенно става. Аз твърдо, като окончателна божествена истина знам това. Пред Бога аз съм длъжен всички сили да се старая, да се уча, с целия си разум свято да вярвам в това, което говоря за себе си по време на работата си върху себе си. Аз със всички сили се старая да развивам волята си, да развивам способността си за волеви усилия, за да бъда винаги способен с целия си разум да повярвам в това, което сам говоря за себе си. По време на работата над себе си, цялата ми нервна система 100 пъти по-бързо се развива. Физиологически се усилва, възражда новородения, млад, активен, пълноценен биохимичен състав, осигуряващ на нервната ми система гигантски енергично бърза работа. Цялата нервна система по време на работата ми над себе си натрупва сила. Мозъчният център на волята денонощно, целогодишно възражда новородената си цялост. Постоянно възражда новородения млад 16 годишен строеж, притежаващ голяма физиологична, гигантска сила. Мозъчният център на волята по божествените закони на Вселената постоянно непрекъснато се развива, усъвършенства, физически се усилва. Всички нервни клетки на мозъчния център на волята ми непрекъснато възраждат новородената си цялост, новородения си млад строеж, непрекъснато възраждат активния си пълноценен биохимичен състав, осигуряващ на нервните клетки гигантска, енергична, новородена, млада, бърза работа. Моята способност за волеви усилия непрекъснато се развива. Всеки миг аз се раждам човек, способен за все по-мощни волеви усилия. Аз се старая в целия разум, с целия си разум да повярвам в това, че винаги съм способен да покажа необходимите волеви усилия, за да повярвам с целия си разум в това, което сам говоря за себе си по време на работата над себе си. По време на работата над себе си, мозъчният център на волята физиологично се усилва, развива се, усъвършенства се 100 пъти по-бързо. Работата над себе си е най-добрата тренировка за развитие на способностите за волеви усилия. По време на работата над себе си всеки миг мозъчният център на волята се ражда физиологично все по-силен. По време на работата над себе си с всеки миг се раждам способен за все по-мощни волеви усилия.
Аз твърдо, като божествена истина, знам, че винаги по време на работата над себе си съм способен да положа достатъчно мощни и волеви усилия, за да повярвам с целия си разум в това, което сам говоря на себе си. Аз казах, че моето сърце е с титанична, всепреодоляваща, всепобеждаваща, безпределно безкрайна стабилност и запазва здрав, правилен, ритмичен пулс – 72 удара в минута. Всички интервали между ударите на пулса са съвсем еднакви. Всички удари на пулса са с еднаква нормална сила на юнашкото ми могъщо здраво сърце. С целия си разум сега се уверих в своето юнашко могъщо здраво сърце. Сега твърдо като божествена истина знам, че моето сърце с титанична всепобеждаваща стабилност запазва божествено правилния си здрав пулс. 72 удара в минута. По време на работата над себе си аз постоянно полагам необходимите волеви усилия, за да вярвам с целия си разум в това, което сам говоря на себе си. Моята способност за волеви усилия по време на работата над себе си се развива 100 пъти по-бързо. Цялата ми нервна система се развива, усъвършенства по време на работата над себе си 100 пъти по-бързо. По време на работата над себе си нервната ми система непрекъснато натрупва сили и за това съм способен да работя над себе си с свежи сили, с огромна енергия, цял ден, без умора. След работата над себе си през целия ден аз ставам все още по-енергичен човек, отколкото съм сутрин след събуждане. По време на работата над себе си всички мои способности, духовни, умствени, физически, се развиват по-бързо. По време на работата над себе си нервната ми система непрекъснато натрупва сили, непрекъснато увеличава енергийните си запаси. Става физиологично по-силна, по-устойчива и затова по време на работата над себе си все по-устойчиво, все по-стабилно става моето великолепно самочувствие, моето прекрасно, весело, жизнерадостно настроение. Аз работя над себе си с най-голямо вдъхновение. Аз работя над себе си с най-високо ниво на нервно-психическата енергия, с най-голям ефект, с най-голям резултат. След работа над себе си си разтана мълния, аз се чувствам божествено прекрасен, несъкрушимо здрав, 16 годишен юноша, изпълнен със здраве и сили. С яркостта на мълния се чувствам несъкрушимо здрав, цветуш юноша, изпълнен със здраве и сили. По време на работата над себе си, аз с всички сили се старая свято да вярвам с целия си разум, свято да вярвам в това, което говоря сам за себе си. Това, че сам говоря за себе си пред Бога, трябва да го възприемам като последна истина, като реалност. Сега аз винаги ще усвоявам нужните ми настройки, като прилагам волеви усилия, за да вярвам свято във всяка фраза, с целия си разум да вярвам във всяка фраза, която сам говоря за себе си. Аз работя над себе си с най-голямо вдъхновение, в състояние на най-ярко озарение, на най-високо ниво на нервно-психическа енергия. С всеки миг аз се раждам все по-смел човек, все по-решителен, твърдо уверен в себе си. Моето самообладание непрекъснато укрепва, постоянно се усилва самоконтролът ми. Постоянното усилване на самоконтрола винаги ми дава твърдо знание за това, какво вече съм направил и какво остава да направя за постигане на поставената цел. Моята воля непрекъснато се усилва. С всеки миг аз се раждам човек, способен на още по-мощни волеви усилия. С яркостта на мълния аз чувствам, усещам себе си неизмеримо по-силен от всички противодействащи в сили, от всички трудности и препятствия по пътя към постигане на поставената цел и за това гледам света в лицето, без да се боя от нищо. Аз твърдо, като божествена истина, знам, че дори всички трудности да се стоварят върху мен наведнъж, те все едно няма да съкрушат моята могъща воля. И затова аз стоя посред житейските урагани и бури непоколебимо като скала, в която се развиват всички противодействащи сили.
Аз живея божествено свободно, в пълна хармония с цялата Вселена. Божествено свободно живее моето сърце. От цялата Вселена вечно новата, светла, божествена радост се влива в душата ми, влиза се в сърцето ми. Животворна, божествена младост, непрекъснат поток се влива в душата ми, в цялото ми тяло. Постоянно, с всеки миг божествено се възражда, божествено младата, весело игривата, закачливата ми душа. Постоянно, всеки миг божествено се възражда новороденото ми, младото, 16 годишно, изначално свежо, божествено, прекрасно тяло. Всички вътрешни органи непрекъснато възраждат своя 16 годишен строеж. Целият опорно-двигателен апарат постоянно възражда своя 16 годишен момчешки, божествено здрав, новородено млад строеж. Всички божествено кости постоянно възраждат своята новородена млада, несъкрушима здравина, своята млада твърдост. Всички стави постоянно възраждат своята новородена, пълна, божествено свободна подвижност. Постоянно се възражда новородено младата ми бързо, весела, енергична походка. Аз винаги ходя с весела, бърза, енергична походка. Моите юнашки, силни, неуморни крака са леки като пух. Крачката ми е лека, широка, цялото ми младо, юнашко, силно тяло е леко като пух. Не вървя, а летя като птица. Сърцето ми силно чувства своята юнашка смелост. Сърцето ми силно чувства своята юнашка сила. Вечно младо, несъкрушимо здраво, юнашко, могъщо, радостно сърце. От цялата Вселена радост, веселие се влива в сърцето ми. Радост, веселие препълва сърцето ми, вечно младо юнашко сърце. Радост, веселие препълва сърцето ми, радостно, радостно, радостно сърце. Цялата ми душа пее от щастие, от радост от живота. Весело огънче гори в очите ми, цялата ми душа пее от щастие, от радост от живота. Господ ме е дарил с вечно млад, безсмъртен, божествен, прекрасен, радостен живот. През Бога аз съм длъжен с яркостта на мълния да виждам себе си в бъдеще време, в бъдещите десетилетия, в бъдещите столетия. Вечно развиваш се, усъвършенстваш се, все по-талантлив, все по-гениален, божествено прекрасен, цветущ, изпълнен със здраве и сили, юноша. Аз съм длъжен пред Бога да полагам необходимите могъщи волеви усилия, за да повярвам в целия си разум в това, че и след 30, и след 40, и след 100, и след 300 години ще бъда несъкрушимо здрав, 16 годишен, божествено прекрасен, цветущ юноша, изпълнен със здраве и сили. Аз твърдо като божествена истина знам, че съм способен на могъщи волеви усилия. Способен съм на необходимите волеви усилия, за да повярвам в целия си разум в това, че и след 30, и след 100, и след 300, и след повече години, непрекъснато всестранно ще се развивам и усъвършенствам. Моето здраве ще става все по-стабилно, несъкрушимо стабилно. Аз ще бъда все по-талантлив, все по-гениален, божествено прекрасен, цветущ юноша, изпълнен със здраве и сили. Аз живея в пълна хармония с цялата вечно млада, божествено прекрасна, весела, радостна Вселена. Аз живея божествено прекрасен, весело, радостен живот. Вечно нова, светла, божествена радост, царства, господства в целия ми живот. Във всекидневния ми живот аз всеки миг с яркостта на мълния се чувствам, усещам като божествено прекрасен, несъкрушимо здрав, цветущ юноша, изпълнен със здраве и сили. Пред Бога аз съм длъжен винаги да мисля за себе си като за 16 годишен, всестранно развиващ се, божествено прекрасен, цветущ юноша, изпълнен със здраве и сили.
Сега аз твърдо, като последна божествена истина, знам, че моята воля непрекъснато се усилва, моята способност за волеви усилия непрекъснато се развива. По време на работа над себе си аз съм способен с всички сили свято да вярвам в това, което сам говоря на себе си. Аз твърдо, като действителен факт знам, че аз винаги ще бъда новородено, млад, божествено здрав, цветуш юноша, ще живея божествено прекрасен, безсмъртен, щастлив, вечно млад, радостен живот. Аз винаги ще живея в пълна хармония с цялата вечно млада, вечно божествена, вечно прекрасна, весело радостна Вселена. Аз живея божествено свободно, абсолютно свободно, божествено свободно живее моето сърце. В цялото ми тяло кръвообращението е божествено свободно, божествено широко, бързо, весело. В моето тяло вечно живее пълнокръвен, весело щастлив, радостен живот. В краищата на пръстите на двете ръце, на двата ми крака, пулсът е плътен, силен. В цялата ми мускулатура на сърдечно-съдовата система в постоянен поток се влива гигантска божествена енергия за бързо развитие. Цялата мускулатура на сърдечно-съдовата система вечно се развива, вечно се усъвършенства, възражда своя млад строеж, притежаващ юношеска физическа сила. С всеки миг моята сърдечно-съдова система се ражда физически все по-силна, цялата мускулатура на сърцето непрекъснато се развива. С всеки миг сърцето ми се ражда все по-мощно, все по-силно. Пулсът ми е вечно млад, пълен, силен, вечно силен. Ръцете, краката ми са винаги топли, горещи, а на краищата на пръстите на двете ръце, на двата крака пулсът е пълен и силен. Кръвообращението на ръцете, на краката ми е вечно детско, вечно бързо, весело. Постоянно усилващите се вени във все по-бърз поток изпращат кръвта нагоре към сърцето. В ръцете, в краката, в цялото ми тяло всички вени постоянно възраждат своя млад строеж. Всички мускули постоянно възраждат своя млад строеж. С всеки миг в ръцете, в краката, в цялото ми тяло всички вени се възраждат физически все по-силни, все по-енергични. Постоянно усилващите се вени в ръцете, в краката, в цялото ми тяло все по-бързо в стремителен поток изпращат кръвта нагоре към сърцето. Постоянно се възражда детското ми весело, бързо кръвообращение. Ръцете, краката ми са винаги топло горещи. В цялото ми тяло кръвообращението е широко, божествено свободно, детско, бързо, весело. Цялото ми тяло живее пълнокръвен, млад, весело, радостен живот. С всеки миг аз се раждам все по-енергичен, все по-бърз. Всеки миг аз се раждам все по-енергичен, все по-бърз. Новородено млад юнак с могъщо телосложение. Цялата ми нервно-мускулна система непрекъснато се развива. В цялата ми мускулатура се влива гигантска енергия за бързо развитие. Цялата ми мускулатура се развива, увеличава обема си. По цялото ми тяло се ражда все по-красив, ярко изразен релеф на мощна юношеска мускулатура. С яркостта на мълния аз се чувствам, усещам новороден млад юнак с огромна физическа сила. Целият нервно-мозъчен апарат управлява живота на моето тяло. Постоянно, непрекъснато възражда своя новородено млад строеж. Постоянно възражда своя новороден млад, активен, пълноценен биохимичен състав, осигуряващ на нервната ми система гигантска, енергична, титанично устойчива работа. Целият нервно-мозъчен апарат, управляващ живота на тялото ми, възражда своята новородена, млада, енергично, божествена, здрава работа. Цялото ми тяло живеем вечно млад, божествено здрав, щастлив, радостен живот. Във всички милиарди нервни клетки кипи гигантска млада енергия. Във всички вътрешни органи кипи гигантска младежка енергия. Във всички структури на тялото кипи гигантска младежка енергия. С яркостта на мълния аз се чувствам, усещам 16 годишен, енергично бърз, новородено млад юнак с огромна физическа сила.
Аз живея божествено свободно живее сърцето ми. В цялото ми тяло кръвообращението ми е божествено широко, божествено свободно, бързо, весело. Аз живея божествено здрав, пълнокръвен, млад, весел, радостен живот. Аз с титанична настойчивост постоянно укрепвам, усилвам своето великолепно самочувствие, своето прекрасно, весело, жизнерадостно настроение. С всеки ден аз живея все по-весело, по-жизнерадостно. Весело огънче все по-ярко гори в очите ми. Цялата ми душа пее от щастие, от радост, от живота и в будно състояние, и на сън. Аз живея в пълна хармония с вечно младата, божествено прекрасна, весело радостна Вселена. Аз живея по божествения закон. Колкото по-стар, толкова по-млад, толкова по-здрав, толкова по-прекрасен. С яркостта на мълния чувствам, усещам, познавам себе си като несъкрушимо здрав, цветущ юноша, изпълнен със здраве и сила.